обичам да си върша работата до край. Ще бъда абсолютно много твърд към всички общински председатели. Ще наблюдавам тяхната работа и ще се намесвам където трябва. Искам 2 мандата от Варна. Вие искате ли 2 мандата от Варна? Няма да се спирам какво е направило ДПС за нас. Всички вие го знаете. Ежедневно нашите народни представители в парламента работят за нас, но това не се вижда от огромната маса, която и по някакви причини ни наблюдава парламентарен контрол или телевизия и ни следи новините. Искам да ви уверя, че нашите депутати правят страшно много в парламента, за да защитават нашите интереси. Новата програма, която вчера беше представена в Търново, е уникална. Запознах се с нея. Дават се път на бизнеса, дават се път на инвестициите, но това ще го говорим в процес на кампанията. Какво искам да ви кажа? Вдигнете си главите. Имайте самочувствие. Искам да се обърна към колегите от другите партии, които сънуват изолацията и унищожението на ДПС. Силата на ДПС извира от доверието на над 500 000 избиратели. ДПС не може да бъде спряно или унищожено. 500 000 човека стоят за ДПС. 15% от Народното събрание е от депутати на ДПС. Щом като имаме 15% в Народното събрание, искаме 15% от властта. Искаме министри, искаме областни управители, искаме шефове на агенции. И не за друго, а защото законите на демокрацията повеляват така. Искам да имате самочувствие. Не искам да бъдете мачкани. 500 000 човека стоят зад нас. Ние сме част от тази система. Ще видите, че на тези избори ДПС ще постигне уникален резултат. Защото имунната система на ДПС е активирана. Защо е активирана имунната система на ДПС, колеги? Няколко партии се опитаха да ни клонират. Знаете. ДПС е една машина. ДПС е един влак. Ние знаем кой е създал този влак. Винт по винт, час по час, в продължение на 27 години. И в един момент някакви пътници без билет искат да се качат така тайно отзаде и да превземат влака. Ще им позволим ли това? Не може. Няма да им позволим това, колеги. Искам да ви кажа да бъдете смели, упорити. Варна ще си вземе 2 мандата. ДПС ще дойде на власт. Нямайте съмнение в това. Разни аптекари с хапчета, с гориво, това са временни явления. Ние нямаме нужда от ГМО-та. Нямаме нужда от инженерни измислени партии някъде навънка, извън България. ДПС е оригинал, както ви казах в Медовец. ДПС е оригинал и не подлежи на копиране. Ние сме оригинала и сега ще го докажем и веднъж за винаги ще изметем всички ГМО-та от политическия живот на България. Колеги, вярвам във вас. Повярвайте в нас, в цялата листа. Вижте каква листа имаме. Адвокати, инженери,
лекари, всякакви хора имаме в Бистрим. Повярвайте в нас, работете, имаме златен шанс. Дайте да го направим този пробив вече си два депутата. Ще го направим ли? Да! Ще го направим ли? Да! Защото кои сме ние? ДПС! ДПС!